Meloland, magic's here to play. Fly, jump and spin, let the fun begin. И здравейте, приятели! Тук има някакъв балон. Има някакво дърво. Има някакво момиче. Това чудовище е ли? Има прилично куче. И това много прилично куче. Това момиче. Падна ми шапката излетя. Сега има нещо тук. Една ножичка. Нека да го пострижа. Ето. Има нещо хубаво. Много е красиво и розово. Това чудовище! То падна от чашата ми. Помощ! Аз не съм чудовище. Не искам да съм чудовище, не ми нарича. Сега ще те бия ежекта. Чик. Сега ще плувам при рибките. Много хубаво, не искам сега. Има някаква музичка хубава. И да, има някакво. Медузи, лоши. Не може да гледате. Защо ги пиете? Не може. Защо ги бутате? Вие така ще ги разлеете на земята. Не. Какво правите? Ще ги разлеете. И те стане бела. Внимавайте. Има и жекция. Бъч. Тук е много скучно. Не искам да съм на работа. И тук има нещо паднало. Някаква котка се е изгубила. И някаква картинка. И тук пише, че трябва тук да работя. Моето име. Добре, има някакъв хубав балон. Има хубави рибки. Много хубаво ще се прекара. Ще помня при рибките. Довиждане! Meloland, hooray, magic's here to play. Fly, jump and spin, let the